Здравейте, уважаеми зрители на БНТ. В такъв водовъртещ от информация сме относно COVID, че вместо да намаляват, въпросите се увеличават. Докато френските училища затварят заради нарастването на заболелите, нашите отварят, въпреки че и тук учените твърдят, че сме в пика на третата вълна. Според математиците, трудно е да се предскаже какъвто и да е следващ пик и следващата епидемия, която е така променлива. Все пак предупредиха, че заболелите могат да стигнат до 6000 на денонощие при ново разхлабване на мерките. Кои са новите щамове? Това е една от темите в предаването днес. Какво още ви очаква в Питай БНТ? Вижте накратко. В Питай БНТ очаквайте. Защо вместо да бъдем все по-близо до колективния имунитет, учените откриват все повече и по-заразни нови щамове на COVID? На какво се дължи това явление? Отговарят вирусолога професор Ива Христова и доктор Аспарух Илиев, директор на лаборатория в университета в Берн. В рубриката накратко казано, какво да правим със събраните лихвоточки и можем ли да си върнем парите от тях? Наживо в студиото на Питай БНТ ще ви покажем как изглеждат и работят новите машини за гласуване. Вашите въпроси може да задавате към Румяна Дечева от Обществения съвет към ЦИК. Кой е победителят в класацията на вечната музика за музикално събитие на годината? Отговаря Марио Николов. Задавайте вашите въпроси на питай@bntbg, на страницата на предаването във Facebook, както и на пряката ни телефонна линия 02-814-21-11. Продължавате да ни изпращате писма. Благодаря ви за активността. Те пристигат както по пощата на Сан Стефано 29 София, така и на мейла ни питай@bnt.bg. Във Фейсбук също имаме десетки питания всеки ден и логично на обстановката най-много от тях се отнася до COVID-19. Ето, например, нашата зрителка Малина Ганева от Ямбол ни попита защо вместо да бъдем по-близо до колективния имунитет, учените откриват все повече и по-заразни щамове на COVID. На какво се дължи това явление? Ще отговарят експертно първите ни гости тази вечер, разбира се, но преди това ми позволете отново да ви напомня за прекия ни телефон по време на предаването. Можете да звъните директно в ефир на 02-814-2111. Линията ще е открита до 22 часа. Задавайте своите въпроси. Ще отговарят вирусологът професор доктор Ива Христова, заместник директор на Националния център по заразни и паразитни болести. А по скайп от Швейцария включваме доктор Аспарух Илиев, невроимунолог, завеждащ лаборатория по инфекции на мозъка към университета в Берн. Добър вечер! Радвам се да ви видя като гости на Питай БНТ тази вечер. Професор Христова, да започнем с въпроса на Малина Ганева от Ямбол. Защо вместо да бъдем по-близо до колективния имунитет, учените откриват все повече и повече заразни щамове? На какво се дължи това? Това се дължи на факта, че вируса мутира. И това е нормално в неговата еволюция. Той има едноверижен геном, т.е. РНК. Всяка една мутация веднага се проявява. Така че той трупа мутации и съответни комбинации от мутации в някои случаи му дават предимство. И това са тези щамове, за които толкова много се говори. Това са варианти, които всъщност дават предимство на вируса при проникване, при размножаване и прочее. Като паралелно с тези всъщност варианти се генерират и много други, които обаче не дават еволюционно предимство и съответно изчезват в еволюцията. Но това не променя факта, че ние все пак бавно, но сигурно вървим към такъв един колективен имунитет, малко така събирателно казано. Защото все пак има кръстосан имунитет. Тоест, преболедувалите с определен вариант, все пак и към момента има доста добра защита дори към другите варианти. По същия начин и с вакцинираните. Да, разбира се, в момента върват много проучвания, на които данните още не са обобщени, но наличните ваксини също покриват известните ни варианти. Вярно, че някой от тях по-слабо свързвани. Но се говори за нови и нови щамове. Хората да. Толкова много се интересуват кои са те и откъде навлизат. Доктор Илиев, заговори се за нов щам, регистриран в Швейцария, точно където се намирате. Вие какво може да ни кажете за него? По-опасен ли е той от другите? Много трудно е да се каже дали един щам е по-опасен или не, или един вариант, ако трябва да сме по-точни.
Всичко ще стане ясно в момента, в който проследиме неговото развитие. Както току-що беше много точно отбелязано, ние имаме непрекъснато огромен брой от мутации. Повечето от тях са без никакви симптоми, без никакви промени в характеристиките на вируса, така че откриването на мутация сама по себе си не означава, че тя ще бъде задължително свързана с по-тежко преболедуване или по-голямо, по-интензивно пренасяне. Необходимо е да мине известно време, за да проследиме доколко една мутация наистина има ефект. Естествено, мутациите в S-протеина са по-важни, тъй като те могат да са свързани и с по-голяма заболеваемост и с избягване на имунитета. Тоест, думата мутация звучи по-страшно, отколкото всъщност е. Искате да кажете да не ни плаши чак толкова много тази наистина неприятна дума. Имаме зрител на телефона, включваме го направо. Добър вечер, вие сте в ефир. Вие сте в ефир. Да, чувам ви. Добър вечер. Искам да задам въпрос към господин Илиев. Господин Илиев, ще има ли бум на заразени в деня на изборния ден? Не е ли опасно това нещо за населението? Постоянно се говори за коронавирус, постоянно се говори за някакви мутации, за някакви неща. Хората ги е страх. Бихте ли ми отговорил на въпроса, нали, с две изречения? Ще има ли много заразени? Кога ще излезем от тази вълна, кога ще излезем от тази криза, кога ще приключи всичко напълно? Задавате ми сложен въпрос, на който обаче бих искал да отговоря съвсем накратко. Гласуването е голямо постижение на нашата демокрация. Важно е да гласуваме, но това, което е важно в деня на изборите, е да всеки един от нас да бъде с маска. И то не маска сложена на врата или на устата или под носа, а хубаво поставена върху носа и върху устата. Да се спазва да не се струпват много хора и да се гласува. Ако спазваме всички тези правила, ако не се блъскаме един в друг на голям, на много близко разстояние, особено в изборните помещения, тогава би трябвало да бъде по-малко опасно. Що се отнася... Добре, довършете си. Във втората част не, моля ви се. Имаме толкова много въпроси. Във втората част на предаването имаме тема посветена специално на изборния ден и на гласуването, така че ще отговорим по-пълноценно на зрителя ни. Тогава сега продължаваме с други зрителски въпроси. Ники Николов пита вас, професор Христова, защо в цяла Европа има втора и трета вълна на COVID-19, а в Китай всичко приключи с една вълна? В Китай се взеха много така драстични мерки, което доведе направо военно положение, което доведе до ограничаването на случаите. Изобщо за Азия това е, така как да кажа, нормално и те могат да го понесат, докато в Европа такива мерки са абсурдни. Просто не ги допускат. Мирослава Велимирова Дзанкова. Добър вечер, моят въпрос. Защо след масовата вакцинация броят на заразените с COVID се увеличава? Вторият ми въпрос е как лекарите ще обяснят увеличеният брой на заболели деца? Доктор Илиев, към вас. Това, което може да кажем е, не е вярно, че броят на заразените при масовата вакцинация се увеличава. Може би в държавите, в които има малък брой вакцинирани, ако погледнем Израел, Великобритания или Съединените щати, където имаме много голяма част от населението вече поне след първа доза на вакцината, имаме намаляване и то много значително намаляване на броя на хората, които са болни и на смъртността. По отношение на децата, това е особеност на съответния вирус. Децата никога не са били защитени от вируса, те просто са го получавали и са имали безсимптомно заболяване. Но в момента с променените му характеристики тези симптоми започват да се проявяват. Имаме репортаж от Русе, доктор Илиев, който ще обори вашето твърдение след малко, но преди това имаме зрител на телефона. Добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер. Каменов от Русе имат следния въпрос. Защо учените работят толкова много за ваксини, никой не работи за лекарства? И няма такива. А това не е вярно. Специално за COVID. Не, това изобщо не е вярно. Напротив, много усилено се работи за лекарства и всъщност има много пробиви в тази посока. Само за пример ще дам лечението на Тръмп. Много от лекарствата са още в клинична фаза на изпитване с много, много добър ефект. И това са лекарства по
няколко основни направления. Антивирусни, т.е. да се ограничава размножаването на вируса, моноклонални антитела, които да свързват съответни хемокини и цитокини, на които се дължи цитокиновата буря. И при всички тях има много-много добър ефект и всъщност много скоро производителите... Кога можете ли да ни кажете ориентировачно кога мога да ги очакваме на пазара? И може би до месец, до два, скоро ще бъде. Скоро ще бъде. Пламен Стоянов, защо Европа, която има най-модерните болници и най-строгите мерки, е в същото време най-тежко засегната от пандемията? Това не говори ли за грешен подход на европейските държави? Локдаунът не е ли развъдник на мутациите, доктор Христов? Доктор Христов. Доктор чухте Илиев. Ли? Доктор, разбира се, обърках се, извинявайте. Не, моля ви се. Разбира се, това, което трябва да кажем е, че в много отношения Европа в момента се справя по-лошо, отколкото азиатските държави. Причините са много. Имаме тромава администрация, имаме една сложна система, която никога до момента не се изблъсква с подобна епидемия. Докато азиатските държави имат честа среща на всеки 10 години с подобни, там започват и грипни епидемии и така нататък с подобни вируси, там има много по-отиграна, грубо казано, процедура за действие. А в момента Европа изостава в много отношения. Както днес чухме, Европейското бюро на Световната здравна организация в Копенхаген е правило много сериозна критика към европейските държави за неадекватно вакциниране и справяне с проблема. Няма какво да се лъжеме, това е проблем на цяла Европа. А ето сега, професор Христова, ще попитам и вас. Името ви ми беше в главата преди малко, но сега задавам въпроса на Марин Евлогиев. Професор Христова, лятото вирусът ще изчезне ли или по-скоро заради пътуванията ще продължат да пристигат нови щамове от всички краища на света? А ние миналото лято се надявахме да изчезне вируса и добре щеше да бъде, ако беше станало, но не стана. Така сравнително устойчив е вируса като такъв. Не е така чувствителен, както грипния вирус, така че едва ли ще изчезне. По въпроса дали ще продължават да идват новите варианти, да, ще продължават, разбира се. А дали те ще засягат децата в по-голяма степен, отколкото сега? Ами, възможно е да засягат и някои от тях и с по-тежко протичане. О, неприятно да чуя това. Но казах преди малко и на доктор Христов, че ще пуснем един репортаж от Русе, защото, за съжаление, новата вълна засяга все повече млади хора у нас. Нека да видим каква е обстановката в Русенска област. Колегите от телевизионния център на БНТ там подготвиха репортаж по темата. Нека да видим. В поликлиниката на белодробната болница на ден помощ търсят около 200 души, не само от Русенска, но и от съседните области. Тестовете на едва 20% от тях са негативни. В момента много от пациентите с коронавирус са млади хора. Масово млади хора, родени между 75-та и 90-та година, са боледуват и са в болницата. Почти всеки ден диагностицираме едно или две деца позитивни. Като цяло децата продължават да боледуват леко. Имаме много позитивни случаи, които са безсимптомни. Имаме 14-дневни близначета, които са позитивни. И тестовете ставаха негативни след около 10-12 дни, но нямаха никаква симптоматика. Родителите бяха болни. Русенецът Тодор Великов разказва, че 12-годишната му дъщеря преди две седмици е била диагностицирана с COVID и приета в болница. През нощта е втресло и имала болки в гърлото, но за 5-6 дни болестта очумяла. При направената снимка се показа, че има някакви начинки на пневмония, начинаха на антибиотици. Може би навременното започване на лечение е предотвратило по-тежки състояния. В детското отделение на университетската болница Канев отчитат, че от ноември насам има устойчива тенденция всеки месец да приемат по 5-6 деца с коронавирус. Деца, които не попадат в отделението, най-често преминават през заболяването без сериозни оплаквания. Не протича толкова тежко, колкото при възрастни. Пандемията обаче променя живота на 41-годишния Илиян Пенчев. Губи работата си в шивашката фирма и в рамките на 3 месеца два пъти се заразява с коронавируса. Не са ми казвали с кой щам съм заразен. Нито първия път, нито сега. И в двата случая не знам. Сега температура имам, болки в мускулите, отпадналост, главоболие. В тук диспансирам и правиха снимка на белите дробове и ми изписаха два вида антибиотик. Нали, тук са в кисията. Днес и утре са фаталните дни. 8 и 9 смятам, че няма да има осложнения.
Какъв е щамът на вируса, който циркулира в момента, русенските лекари не се немат да коментират, тъй като това се изследва само в референтните лаборатории. Според тях няма сериозна разлика в клиничната картина на заболяването сега в сравнение с ноември. Доктор Ева Цонкова казва, че нейните притеснения са свързани колкото с COVID, толкова и с последствията от него. Затова съветва родителите да изследват децата си при съмнения. Освен острите симптоми, ние няколкократно се сблъскахме с така наречения постковиден синдром, който се развива седмици след прекарано заболяване, което би могло да бъде безсимптомно. Лекарите предупреждават, че осложненията на постковидния синдром са доста по-сериозни и застрашават здравето в дългосрочен план на пациента. Продължавам с зрителските въпроси. Ето един от Станислав Божанков, който дойде на нашата фейсбук стена. След колко дни от първата игла на AstraZeneca започва изграждането на първите антитела в организма, например 7, 10 или 15 дни, професор Христов? След първата игла на AstraZeneca, по подобно на начин на другите ваксини, РНК-овите, започва да се изгражда имунитет някъде към четвъртата седмица. И все пак не всички са реагирали толкова рано. Тоест, доста преди втората игла, все пак една голяма част вече имат покачващи се титри на антителата. Но трябва да се пазим също така. Все едно не сме трябва да се пазим, защото още е много крехко това положение и обязателно да направим втората игла, за да се закрепи имунитета. Имаме зрител на телефона. Добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер. Слушам ви. Аз слушам. Да, вие сте. Кажете. Искам да задам въпрос към професора от Швейцария за мутациите. Слушам ви. След като мутации са толкова много, не следва ли този вирус да е създаден по изкуствен начин, а не по естествен? Ако е по естествен, би трябвало по-лесно да се спазим, да се предпазим или да успеем да го преборим. Доктор Илиев, да, слушам ви. За съжаление, това, че има много мутации, не може да бъде белег дали е създаден изкуствено или не. Както професор Христова каза много точно, това е вирус, който самата му биология е такава, че той е много мутира. При някои вируси, които са на ДНК основа, при умножаването на ДНК се проверява един, така се каже, грубо казвам, като коректор, минава и проверява дали всичко е презаписано. При РНК вирусите това го нямаме и по този повод възникват мутации. Така че това, за съжаление, е особеност на вирусите. Ако погледнем вируса на грипа, дори ситуацията е още, той е още по-нестабилен като вирус, така че това не може да бъде белег за това дали един вирус е естествен или не. Нека да ви задам тогава въпроса и на Галина Евстатия, в който даде нашия имейл. До кога ще мутира отново и отново? Безкрайна ли ще е появата на нови щамове, професор Христов? Ами, на теория, ако го оставим така, ще е безкрайна. Но това, което ние разумно правим, е да вакцинираме една голяма част от населението, за да може всъщност да се ограничи предаването на вируса и по този начин да се ограничат мутациите. Само това е изхода. Ванина Ганчева от Ямбол. Моля ви, невроимунологът да обясни. Колко се засяга мозъкът от COVID? Аз съм на 40 години допреди COVID, изключително организиран и помнещ човек. 4 месеца след COVID още имам бели петна, забравям, започвам нови теми, без да съм довършила старите, много се безпокоя. Какво е това, доктор Илиев? Точно това е нашата слушателка, вашата зрителка много точно описва едно от неприятните осложнения на COVID, както в острата фаза, когато човек има нарушение с концентрацията, голяма уморяемост, така и в пост-COVID синдрома или при дълготрайния COVID също може да има подобни нарушения. Все още не знаеме. Има само хипотези. Една от хипотезите е, че изследвания до известна степен показват, че този ефект се дължи не директно на останал вирус в мозъка, а по-скоро на реакцията на нашата имунна система, която не може да се успокои, грубо казано, достатъчно. Естествено, това са все още хипотези и това е известен феномен. Това, което мога да кажа единствено и да успокоя нашата зрителка, е, че има данни, че с преминаване на времето ситуацията ще се при много от пациентите се подобрява с времето, но това е един от много неприятните странични ефекти, които искам да отбележа и за нашите зрители, че трябва да се имат предвид не е само смъртността, не е само острото заболяване, може да има и продължителни ефекти.
Почивка, избягване на претоварване на мозък, гледане на телевизия или компютърни екрани и движение сред природата, спорт. Това са поне нещата, които от чисто медицинска гледна точка, макар че нямат доказан ефект, мога да препоръчам. Не преуморявайте мозъка си, госпожо Генчева. Благодаря ви. Много имаме зрител на телефона. Вие сте в ефир. Слушам ви. Ало? Да, слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. Да, бих искала да попитам. След като сме вакцинирани, да речем сега този месец, след колко време ще трябва отново да се вакцинираме, вакцината питам? Благодаря. Това ме интересува, защото ако ние ще се вакцинираме през няколко месеца, това е много важно. Разбира се. Професор Христова ще ви отговори. Предполагам, че става дума за завършена вакцинация, т.е. с съответните две дози. Така, сега, изследванията показват, че имунитетът е сходен с този при преболедуване, а при преболедуване вече имаме година откак започнало заболяването и все още при една голяма част от хората имаме имунитет. Така че поствакциналния имунитет се очаква да бъде около година. Но колко точно ще покажат изследванията, когато мине време? Година е едно добро време, дай Боже да е толкова. Година е едно добро време, още повече, че ако все пак вируса мутира, ще трябва да е с друг вариант. Благодаря ви много, че сте така активни, уважаеми зрители, че се обаждате по телефона и задавате вашите въпроси. През седмицата Даниела Спарухова от София ни изпрати своя видео въпрос. Нека сега да го видим и него. Здравейте! Бих искала да попитам с какво са различни новите щамове и защо вместо вируса да отслабва, за да може да живее повече, напротив, той става все по-силен и нанася по-големи щети върху човешкия организъм. Благодаря ви. И аз ви благодаря, професор Христова, доктор Илиев. Вируса мутира, приспособява се и съответно продължава да причинява бели. Няма логиката всъщност да отслабва, защото онези промени, които настъпят в него, които му дават предимство, се закрепват в еволюцията, т.е. точно те дават съответното потомство. Т.е. в един момент, както примерно в България, до преди 2-3 месеца имахме 10-20-30% британски щам, сега са над 95%. Просто дава предимство, бързо се разпространява, избягва до някъде така отговора на имунната система, така че това е пътя на вируса. Нямаме какво да кажем по въпроса. Няма, да. Аделина Велева от село Бяла се притеснява, че до една година сегашните ваксини няма да могат да покриват спектъра от щамове, защото ще се появят още и още нови щамове. Вярно ли е това? Не може да се предвиди какво ще се появи, дали ще бъде толкова различно. Възможно е да не е толкова различно. Мартин Светославов, моята лична лекарка, каза, че този вирус е абсолютно непредвидим. Има ли все пак някаква надежда за предвиждане бъдещите действия на COVID, доктор Илиев? Вирусът, колкото и да ни плаши в момента ситуацията с коронавируса, коронавирусите са известни от много десетилетия, те са известни също с този начин на протичане. Имаме известна представа в коя посока отива вируса, знаеме вече доста неща, как се предава, кои са рисковите органи, за какво да внимаваме, какво да гледаме, както и как да се защитаваме. Разбира се, отделните мутации могат да го направят по-опасен, но на този етап нямам основание да считам, че вируса може да ни изненада толкова много, че да се появят качествено нови симптоми, които не сме познавали. Може да има промяна в наличните симптоми, но не очаквам по-големи изненади от това, което в общи линии до момента познаваме. Преди малко дойде въпрос към вас, доктор Илиев, от Сашо Костов. Доктор Илиев, защо според вас в Швейцария заболеваемостта е по-малка, отколкото у нас? Не може ли и ние да последваме техния пример? За мое най-голямо съжаление не трябва да давам Швейцария като пример, тъй като истината е, че заболеваемостта в момента е по-малка, но като цяло общият брой заразени в Швейцария е при горе-долу сходно население с българското е по-висок. Причините се дължат на няколко фактора, че цяло лято и есента мерките бяха почти никакви в Швейцария. Това, което обаче можем да научим от Швейцария и което виждам е, че при настъпване на голямо заразяване на много болни хора,
обществото реагира много адекватно и много бързо на мерките на службите. В момента, в който се дойде нареждане за ограничаване на събирането, слагане на маски и така нататък, хората изпълняват стриктно и това позволява едно много бързо проконтролиране на вълните. В момента, в който болниците се претоварат, с такива мерки много бързо всичко влиза в контрол. Това не става само въз основа на доброто желание на хората. Швейцария е известна като една от държавите с изключително жестоки глоби при неспазване на регулациите. Имаме зрител на телефона, макар че исках да ви питам какви са глобите там, но следващия път вероятно имаме 2 минути, за да отговорим на следващия зрител. Вие сте в ефир. Добър вечер, Иван Луков се казвам. Интересуваме, изследвал съм се за антитела. Имам 26 единици. При референдум с антитела. Опасявам се, че връзката не е достатъчно. Може ли да повторите въпроса си? Връзката не е достатъчно добра и не разбрахме какво ни питате. Въпроса ми имам 26 единици. Не се чува добре. Не се чува добре. Опитайте отново все пак да се свържете с нас. Аз през това време ще задам въпроса на Ивета Николова от Бистрица. Има ли българска мутация? Как се ражда една мутация, професор Христова? Може да се каже, че всеки може да открие допълнителна мутация. Българска няма. Ражда се в процеса на копиране на РНК. Винаги стават грешки. Те стават грешки в нашето тяло, но ние имаме много стройни системи, които отстраняват веднага грешките, докато при РНК-овите вируси те веднага се проявяват. Така че специална българска мутация няма. Има, разбира се, отделни промени, които се наблюдават във всички страни, но трябва няколко от тези промени да се натрупат, за да говорим за вариант и то вариант, който причинява някакво безпокойство. Цветелина Ивова. Първият щам нанесе поражение върху сърдечно-съдовата и дихателната система. Основно или поне е така, чухме от лекарите. Кои други системи ще бъдат поразени от новите щамове? Кои и с какво, доктор Илиев? Вируса засяга всички тъкани в тялото, които имат съответното, грубо казано, ключалка, едната от които е най-разпространената, рецептора ТАЦ2. Това са всички съдове в тялото и в този смисъл сърцето и белите дробове са тези, които ние виждаме очевидно, но реално има данни за засягане и на бъбречната функция при някои пациенти, има данни за засягане и на други органи. Изследванията с функционален ядрено-магнитен резонанс показват, че при много голям, почти всички от безсимптомните пациенти също имаме данни за леко сърдечно възпаление. За съжаление, вируса може да ни изненада във всеки един момент, както по време на активната инфекция, така и по-късно с остатъчни ефекти. Чувстваме, да, това всички преболедували, чувстваме това. Вижте колко дълги въпроси изпращат нашите зрители. Няма да мога да ви задам всичките. Разбира се, останаха и тук поне 4 листа въпроси, но на мен беше изключително интересно. Сигурна съм, че нашите зрители и нашата среща сега приключи. Ще ви очаквам отново в това студио. Ние продължаваме с рубриката Накратко казано, уважаеми зрители. В редакцията ни се обади нашата зрителка Елена Димитрова от Варна и ни помоли да потърсим експертно мнение за въпрос, който според нея касае много хора. Ето вижте какъв е проблемът. Елена Димитрова от град Варна се обърна към Питай БНТ със следния въпрос. От 1984 година събирам лихвоточки и мога да си купа жилище с тях, но нямам такава възможност. Как мога да си събера парите от държавата? Отговорът ще даде експертът с лихвоточките, господин Валентин Христов. Здравейте! Здравейте! Госпожа Димитрова, а и нито един български гражданин в момента не може да получи каквато и да е компенсация за лихвоточките, защото на 31 декември 2019 година изтече срока, в който притежателите на лихвоточки можеха да получат някаква компенсация от държавата и с това закона за уреждане правата на гражданите с многогодишни жилищно-спестовни влогове е замразен и тези около 200 000 български граждани, които имаха влогове от към 31 декември 1989 година, не могат да получат нищо. Само да се върнем към сагата. Значи към
тази дата преди около 30 години имало 315 046 жилищно-спестовни влогове, като хората са се надявали някога да получат жилище от държавния или общинския фонд. Но, знаете, идва демокрацията, парите в един момент идва инфлация, част от тях изгарят и на 1991 година парламента приема закона, този закон с толкова дълго име, като най-очудващото от цялата работа е, че той се казва за лихвоточки, а не и за главница. Тоест, още от тогава се забравя думата главница, а се говори само за компенсиране на част от лихвите на тези влогове, някои от които са стояли 40-50 години. Тъй като госпожа Димитрова щяла да хване, може би, последния влак в този закон, който казва, че минимум 5 години е трябвало да бъде престоял влогът, за да има право на компенсация, но към днешна дата нищо не може да се направи с нейния влог. Само да завършим част от историята. За тези над 30 години държавата е обещетила с 115 000 български семейства с тези влогове, като парите, които са дадени, са около 315-320 милиона или около 3 000 лева на средно на влог. Тоест, останалите около 200 000 семейства с жилищно-спестовни книжки просто към днешна дата изгарят. Наживо в студиото на Питай БНТ ще ви покажем как изглеждат и работят новите машини за гласуване. Вашите въпроси може да задавате към Румяна Дечева от Обществения съвет към ЦИК. Кой е победителят в класацията на вечната музика за музикално събитие на годината? Отговаря Марио Николов. Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, на страницата на предаването във Facebook, както и на пряката ни телефонна линия 02 814 21 11. Неделя имаме избори за народни представители. Ще може да се гласува и с машини. Те ще бъдат разположени в секции с повече от 300 избиратели. Машините, които ще бъдат използвани, са одитирани от 3 независими институции според хардуерните и софтуерните изисквания на ЦИК. От няколко дни тече разяснителна кампания, но много хора ни писаха относно тези технически съоръжения. Ето, например, въпросите на нашия зрител Стефан Янков. Радвам се, че имах възможност да видя представянето на машините за гласуване по телевизията, преди да ги видя наживо в тъмната стаичка. Обаче не мога да скрия, че бях, меко казано, изненадан да видя колко дървено и допотопно изглеждат те. Защо нивото на потребителския интерфейс на машината за гласуване е изцяло в стилистиката на 90-те години на миналия век и стромавостта и неудобството на интерфейса на екрана на везна за зеленчуци в някой хипермаркет? Нашият зрител също пита защо, след като всички днес умеят да работят с таблети и смартфони, не се използват предимствата на технологията. Господин Янков обръща внимание и на лекотата, с която според него може да се хакне машината, за да позволи един избирател да гласува по няколко пъти. В студиото сега е Румяна Дечева, заместник-председател на Обществения съвет към ЦИК. Да започнем с последното, госпожо Дечева. Какъв може да бъде онзи пробив в системата така, че машината да бъде хакната, както се изразява нашия зрител, и един човек да може да гласува няколко пъти? Добър вечер на всички. Много ви благодаря. Преди да отговоря на въпроса, просто ще стартираме тук в това студио изборния ден, за да може да покажем един от начините за нас като избиратели, защо считаме, че гласът ни е защитен. Грешка ли стана? Да, някакъв грешен код. А вие въведохте грешен код. Ще си призная какво правя. Всяка една от тези машини, която сутринта се стартира по подобен начин,
в секционните комисии, които ще бъдат около 9 400 без 2, ще има подобен код с някой, който най-вероятно по-добре се справя с... Вие въвеждате с личен свой код, така ли в момента? В момента има във всичките области на страната има 30 и няколко машини. Две са предоставени на Обществения съвет. За да може да ги тествате и да показвате на хората. Да, да можем да показваме. Как да гласуват. Понеже имаме много въпроси, ако искате вие, докато въведете фоза си... Аз ще се опитам все пак да... Вие искате да докажете, че не може да има пробив в системата. Така ли? Не, аз искам да покажа на зрителите тези трите институции, които вие споменахте. Това е тяхна работа да докажат има или няма. Ние като граждани имаме нужда да знаем къде може да проверим преди или след изборите, дали са направени всички необходими проверки, за да сме сигурни и ние, и партиите, и кандидатите, които участват, че нищо не се е случило. Нито преди да започне изборния ден, нито по време, нито след това. Голяма касова бележка наричат това. Това е любимата касова бележка, като тук, понеже националната телевизия на територията на община Оборище, тук касовата бележка ще бъде около 50 см по-дълга и в началото, и в края на изборния ден. Това, което е тук, са едни примерни политически партии, но 30 на брой, толкова колкото ще бъдат и в неделя. И примерни имена, те са едни и същи имена за всички партии, просто за да се види как изглеждат тези списъци. И в момента, в края, имаме нули. Така трябва да бъде и ще бъде в деня на изборите, когато се открива изборния ден. Добре. Цялата секционна комисия ще види, ще се подпише и ако някой попита преди да гласува, вие видяхте ли, че никой не е гласувал, че в машината няма гласове, практически това, което се показва, с влизането с този пин, че никакъв глас няма заложен в машината. Добре, аз предлагам да започна да ви задавам зрителските въпроси, защото са наистина много, а вие в някакъв момент отново ще демонстрирате това, което интересува хората директно на машината. Василена Макавеева. Разбрах, че ще трябва да се разгръщат нещо като страници. 3 броя, докато стигнем до желаната от нас партия. Не се ли дава обаче предимство така на партиите от първа страница? Би могло, така при замислене, би могло да се получи. При всички тестове, които правим, това не се отчита. Защото ние в края на всеки тест, преди 2 дни, това, което правихме, 10 пъти стартирахме, 10 пъти гласуваха хора. Никъде след преглеждане, ние не знаем кой как е гласувал, но виждаме крайния резултат, нямаше повече гласове на първа, на втора или на трета. Ето тук, вашите зрители, за вас е по-трудно. Сложили сме тази този защитен панел, защото в деня на изборите от двете страни на машината ще има такива панели, за да не може никой, който е близо до машината, да проследи как гласува. Бидейки от тази страна, където ще бъде секционната избирателна комисия, наистина нищо не се вижда, мога да гарантирам, от тук нищо не се вижда. Обаче имаше хора, които искаха да попитат как се захранват машините. Петър Марангозов от Бургас. Само да покажа най-напред как се да свършим предишния въпрос, ако разрешите. Тук са партиите от 1 до 13. На всички пише политическа партия 1, 2, 3. С бутон следващ отиваме на страницата между 14 и 26. С следващия път следващ, това са само 3 клика, ни делят. Ама ето, наистина малко е тромавка, да ви кажа, машината. Не мислите ли? Колко пъти натискате следващ, за да отиде? Защо не се използва съвременната технология на таблетите, които много бързо действат? Защото това, което е решил законодателят, е в този случай, това са машини, които са стационарни, които трябва да издържат на повече пипания. На мен, между другото, днес за първи път ми се случва и най-вероятно от нещо от мазилата. Нормално, където се ползват машини традиционно, има и хората са свикнали да си носят кърпичка,
тези антибактериалните, да почистите евентуално. Тук и енергиите са особени в телевизионно студио. По-скоро от грим, от тези по-мазни субстанции, които вижте слагам. Какво ви пита Петър Марангозов от Бургас. Как се захранват машините и какво става, ако спре тока в момента, в който аз гласувам? В момента, ако извадим кабела, машината ще спре да работи, тъй като батерията е в коридора. Батериите са по-тежки и разнасяйки тези машини, ние не винаги им носим батериите. Освен това, никога не знаем каква машина точно ще излезе. Машините се охраняват с жандармерията, не са достъпни, не може никой да си играе с тях по времето, когато не са някъде за участие. Но иначе по време на гласуването ще си бъдат с батериите и захранени и в тока. Задължително. Машините се инсталират, те ще започнат да напускат София и склада утре. В събота ще бъдат вече инсталирани в съответните секции, в присъствие поне на 50% от членовете на секционната комисия. Знаем, че те са от различни политически сили и разчитаме на това, че тези политически сили взаимно се контролират. След това ще бъдат заключени секциите и ще бъдат отключени едва на следващия ден. Да, т.е. няма как някой да влезе при тях. Юрий Паскалев ви пита. Опътването за гласуване с машината ще има ли други езици, освен български? Не, само български. Вероника Тодорова, защо бележките от машинното гласуване ще се пускат в непрозрачна кутия? Каква е целта да не са в пликове и в прозрачни кутии, както останалите бюлетини? Решение на законодателя. Радостина Майска, има ли страни в Европа, където се гласува изцяло с машини? Белгия, в част от Белгия се гласува само с машини. Няма опция бюлетини. През 2019 30 000 машини се използваха в северната част на Белгия. Само Валония нямаше. И резултатите от машините излязоха в часа след приключване на изборния ден. Докато следващите се забавиха, нали, съответно. Доста повече. Да. Добре, в седмицата на изборите тече разяснителна кампания за машинното гласуване, но много въпроси продължават да пристигат и на нашата поща. Един от тях е във формата на видео. Нека да видим от какво се интересува нашата зрителка Нели Радева от София. Здравейте! Възрастен човек, който не е много нати с техниката, има ли право на придружител, бил той роднина или приятел, за да му помогне при гласуването? Хора, които имат нужда от помощ, разбира се, че имат право на помощ. Тази помощ не може да бъде оказвана от политически представители и застъпници, естествено. Всеки човек има право да си избере на кого да вярва, на кого има доверие. Но аз не си представям, че човек, който има такива проблеми и неувереност, би се пробвал с машина. Най-вероятно в този случай става дума за бюлетина. Но искам само да спомена, че при един от тестовете, които направихме, имахме предимно възрастни хора, които имаха работа и си плащаха сметки. Бяхме избрали такова място. Нямаше човек, който да се затрудни. Показвахме веднъж, няколко човека гледаха, след което всеки без допълнително опътване. Даже за дама с два бастуна, тя каза така, това ми е по-лесно, защото оставям едното бастунче, подпирам се на другото, набирам каквото виждам и много ясно, много са големи буквите, много е отворено към потребителя. Както може да изглежда така по-сложно, всъщност не. По-старомодно, то всъщност е изключително лесно. А след малко ще ви оставя да демонстрирате отново целия път от гласуването до края. От началото до края имаме зрител на телефона, обаче. Здравейте, вие сте в ефир. Здравейте. Ало? Да, слушам ви. Добър вечер. На последните избори бях в комисия, в която имаше, в секцията ни имаше машина. Получи се така, че тая машина даде три грешки, защото хората гласуваха директно с преференции. И това се отчети като грешка. Не разбирам, сега пак същото и ще се получи или
когато гласуваш гласуваш директно с преференция, машината ще отчете и партията и няма да има грешка. Тук сте вие, госпожо Дечева, отговорете. Сега в момента не само отговаряме, а и показваме. Зареждаме бюлетината, избираме преференция 105. Няма как да я изберем. За да може да се активира тази страна на бюлетината, трябва най-напред да изберем партия. В момента просто не знам коя е партията. Извинете, ако някой знае и мисли, че има някакви предпочитания. В момента, в който изберем партия, машината автоматично зарежда броя на кандидатите, които тази партия за този избирателен район има. В случая, понеже е демо версията, всички са с по 12. Тук в София имаме до 28 кандидата, за които може да дадем преференции. Но едва след като е избрана партия, може да изберем кандидат. Аз избирам един кандидат 105, преглеждам, да, казвам ми, че съм избрала това, гласувам и машината ми показва, че съм гласувала за партия и за кандидат. Няма как да се гласува само... Не се активира процеса, нищо не се ако случва. Ако искаме да гласуваме само с преференция, да. Не може да стане това. Обратното с хартиените бюлетини бихме могли да отбележим само преференцията. Да. Да затворим бюлетината и тя да бъде обявена за невалидна. За невалидна. Добре, една минутка имаме, за да отговорите. Виждам там пред вас, че имате три карти. Вероятно демонстрирате с тях трима различни хора, които биха минали да гласуват. Всяка секция има само по три карти. Те трябва да се сменят, за да не може един гласуващ два пъти да упражни правото си на глас. Това е в контрола на секционната комисия. Тяхна работа е къде да ги държи, как да ги държи, за да не може един човек да получи две карти. Обаче вижте какво ви пита Пламен Алексиев. Знам, че картите за гласуване с машината се въртят, т.е. един гласува, връща картата, давате на следващия и така нататък. Ще се дезинфекцират ли картите предвид COVID ситуацията? Много добър въпрос. Онова, което ние съветваме, въпреки че го няма изрично описано до момента, е избирателите, ако имат възможност, ако имат желание, ситуацията е такава, че една допълнителна мярка винаги ще ни помогне. Ако си носим една ръкавичка, като от тези от магазините или най-обикновени, които се продават вече навсякъде, с тях можем да гласуваме. Не е по-различно, отколкото само с пръст. С което се запазваме на излизане от секцията, просто я сваляме и изхвърляме и с това приключваме. Да, ще се дезинфекцират, но аз лично, това не е решение на обществен съвет или на някого, но това беше наше предложение, което не беше прието. Но бих никой помолила... Никой не може да забрани на хората да си сложат една така ръкавица. Тя няма да пречи, уважаеми зрители, на натискането на екрана. Да, защото бихме ги помолили, за да е по-сигурно за тях. Чудесно. Последен въпрос и позволявам да ви попитам, въпреки че сме извън времето, на Биляна Стоянова. Кои са измамите, които вие самите очаквате да бъдат направени като опити и как сте се подготвили за тяхното предотвратяване? Измами се с машини. Да. Не очаквам измами с машини. Опитвали сме различни неща, не сме видели нещо да може. Може да има определени технически затруднения за някои от избирателите. Много е по-лесно да се откъснат две бюлетини от кочана и на някого да се дадат две бюлетини, отколкото тези три карти, които ще бъдат надписани, те ще бъдат брандирани с това, кои са. В момента имаме две за секционна комисия, две за избиратели. Те ще бъдат на ясно видимо място. Няма как някой просто да подаде на близкия си две карти. Благодаря ви, че част от разяснителната кампания беше в нашето студио във ваше лице. Много ви благодаря за това. Много ви благодарим за поканата. Участие. Ще се виждаме тепърва. Благодаря ви много. Сега ние продължаваме нататък, уважаеми зрители. Кой е победителят в класацията на вечната музика за музикално събитие на годината? Отговаря Марио Николов. Задавайте вашите въпроси на питай@bntbg, на страницата на предаването във Facebook, както и на пряката ни телефонна линия 02 814 21 11.
Ето ни във времето на рубриката «Въпроси към хората, които задават въпроси». В студиото е Марио Николов, водещият на предаването «Вечната музика». За класацията – музикално събитие на годината. За това как се прави предаване за класическа музика и джаз, когато масовият вкус иска съвсем други жанрове. Добър вечер, Марио. Добър вечер. Как се прави такова предаване в такова време? С много любов. Такова предаване се прави с много любов и с добър екип от професионалисти, които знаят какво вършат, какво правят. А зрителите как реагират на такова предаване? Има ли интерес към него? Има интерес. Увеличаваме аудиторията си с всеки сезон. И вече сме трети сезон и расте нашата аудитория. Което е показателно. Така че показателно, че има интерес. А зрителите ни се интересуват от класацията музикално събитие на годината. Да. Нека първо да видим кратък откъс и вие после ще поясните. Музикално събитие за месец януари 2020 година стана концертът на симфоничния оркестър на Българското национално радио с диригент Марк Кадин и солист Лукас Ганюшас. През февруари наградата отпътува за Русе, за премиерата на Парижки живот от Офенбах на Държавната опера в града. Откриването на фестивала Опера Open на Античния театър в Пловдив се превърна в музикално събитие за месец юли. Премиерата на мюзикъла за деца Пепеляшка по музика на Борислава Танева и режисьор Бисерка Колевска, представена от вокална група Бомбон на Моцартовите празници в Правец, стана събитие за месец август. За месец септември наградата бе за концерта с премиери на български композитори на симфонията Враца с диригент Христо Павлов. Концертът на Classic FM Оркестър с диригент Максим Ашкенази и солисти Мила Георгиева и Георги Черкин от програмата на Европейския музикален фестивал Кино и класика се превърна в събитие на месец октомври. Последните две награди за годината бяха с морски адреси. През ноември призьори станаха Държавна опера Бургас с концертния спектакъл «Примадонна Донна Донна» с солистите Мария Цветкова Маджарова, Нона Кръстникова и Йоана Кадийска. А за събитие на месец декември бе определен коледния концерт на Държавна опера Варна с диригенти Димитър Косев и солисти Ирина Жекова, Мария Павлова, Иван Момиров и Иво Йорданов. Това, впрочем, бяха номинираните. Да, това бяха номинираните. Снощи класацията приключи. Гласуването вече е факт. При доста така оспорвана битка и конкуренция се гласува почти до последната минута с нощи. Да. И имаме вече музикални събития за категория класика и категория джаз. Много интересно, обаче зрителите питат и питат да започваме с тях. Да започвам. Красимира Петрова, разкошно предаване. Едни от най-смислените минути в ефира, казва нашата зрителка. Какво да очакваме тази събота? Тази събота сме приготвили една изненада за всички. Това е участие на представителния гвардейски духов оркестър в предаването и на неговият диригент и на главен диригент на българската армия Ради Радев, подполковник Ради Радев. Ще говорим за Габровския камерен оркестър с диригента Иван Стоянов. И да, това е и нещо, което е много интересно. Ние привлякохме за наши репортери колеги от чужбина, музиканти, с които сме приятели от години. И те правят репортажи за нас с известни личности музиканти, до които ние не можем да стигнем по обективни причини. Така че интервю с Евгений Кисин, виртуоза на пианото Евгений Кисин. Ще гледам с интерес. Сега обаче слушам с интерес нашия зрител, който се включва по телефона. Вие сте в ефир. Здравейте. Явор Василев от Добруджа. За мен вечната музика е фолклорната. Какво определя една музика да се нарече вечна? Естествено, че и фолклорната музика е вечна музика. Тя излиза от недрата на нашата земя, на нашата родина, както и класическата музика от родината на другите държави, където е зародена, където се е зародила. Имаме прекрасно фолклорно предаване в БНТ 1, така че е задоволено и това желание на публиката. Може би малко ревнува нашия зрител. А вечната музика е музиката, която преминава през времето, през столетията. Да,
така хубаво отговаряте. В. Добрева е изпратила своя въпрос на нашия имейл. Здравейте, искам да споделя възхищението си от предаването на БНТ Вечната музика. Интелигентно съдържание, много интересни гости и разговори, прекрасна музика и водещ от висока класа, на който се възхищаваме, и от голямата музикална сцена. Всичко това не може да се види другаде, затова адмирации към телевизията за тази възможност. Поздрави, В. Добрева. Това беше просто мнение. Захари Иванов. Къде може да се гласува в анкетата за музикалните събития на годината? В сайта на БНТ, в страницата на Вечната музика, може да се гласува. Гласуването за музикално събитие на месеца става всеки следващ месец между 1 и 15 число, а за музикално събитие на годината през следващата година, март или април, зависимост от това как се събрани гласовете. Марио, ти каза, минахме на ти, да. Ние сме колеги, да. Каза, че си имате постоянна аудитория и не само това, тя се увеличава времето. Ние пък си имаме постоянни зрители, които задават своите въпроси и в видео вариант. Ето през седмицата Елена Генова, една от редовните ни зрителки, ви попита следното. Здравейте! Първо искам да благодаря на Питай БНТ за възможността да задаваме актуални въпроси и да получаваме експертни отговори. Сега моят въпрос е свързан с музиката и искам да се обърна към господин Николов със следният въпрос. Редовно гледам Вечната музика и ми прави впечатление, че все по-често каните млади музиканти, композитори, балетисти. Подмладява ли се според вас класическата музика като цяло? Благодаря ви предварително. Класическата музика е класическа, но хората, които правят класическа музика, започват да се подмладяват наистина, тъй като трябва да има приемственост. Затова ние винаги кадим млади хора, за да покажем техните постижения музикални, техният талант и резултатите от техния труд. Да, аз гледах в едно от предаванията ви едно 14 годишно възхитително момче. Дори си бях отбелязала да го видя отново, защото ме възхити толкова много, че наистина сме с усещането, че е по-възрастна аудиторията, която ви следи, но това въобще не е вярно. Не е вярно. Нали? Много млади хора се интересуват от класическа музика, вярно, което ме прави щастлив. Това наистина е повод да бъдем щастливи. Зрител на телефона, добър вечер, вие сте. Здравейте, Марио, здравей, аз съм Анчо Пекин от гимназия Аксаков, град Пазарджик. Много ти благодаря и цялата гимназията поздравяваме и всичко най-хубаво и някой ден да се видим и така. Поздрави и успех! Много благодаря! Много благодаря, че се обадихте. Имаме само 30 секунди. Марио, вие каква друга музика слушате, освен джаз и класика, Велизар Манолов? Всякаква хубава музика, предимно хард-рок, български изпълнители. Да, колкото и да звучи, слушам Iron Maiden, Def Leppard, Purple, Uriah Heep, старите групи. Свирил съм на цигулка, така че имам слабост към жиците, ако мога така да се изразя. И с удоволствие слушам всякаква хубава музика. Благодаря много, беше ми интересно, но времето приключи както обикновено по-бързо, отколкото ми се иска. Благодаря много, че беше наш гост. Това беше всичко от мен и екипа на Питай БНТ. Днес благодаря ви за писмата и обажданията. Сега затваряме пряката телефонна линия, но тя ще бъде отворена отново следващия четвъртък, точно в 21 часа. Междувременно може да ни пишете в Facebook. Харесайте страницата на предаването Питай БНТ. Знаете, ние почти непрекъснато сме на линия и нито едно ваше писмо не е подминато. Много добре знаете това, защото отговаряме. Знаете също така, че няма как да получите отговор на въпрос, който не сте задали, така че не чакайте, това е единственото предаване, в което въпросите задавате вие. Довиждане!